Собственикът на автомобилите е заявил пред полицията, че няма задължения и неуредени финансови взаимоотношения. Фирмата има сключени договори за превози на ученици. Бизнесменът не е получавал заплахи, категорични са още от МВР. Микробусите стояли на паркинга от няколко седмици. По-голямата вероятност към момента е да умишлен палеж, но това ще стане ясно след съответните експертизи и като приключи огледа, тъй като и към момента там се извършва повторен оглед с специалисти от пожарната, които да установят механизма на запалването. Най-вероятно става въпрос за умишлен палеж след разлята запалителна течност. Сигналът е подаден около 5 часа и 30 минути тази сутрин. На мястото веднага са пристигнали два пожарни екипа, които са загасили пламъците. Както сами може да видите зад мен, 9-те буса са напълно изпепелени. Жителите на квартала разказват, че са видели колите да горят едновременно. Чули са се и взривове. Имаше някакви гърмежи около 5:30, но нищо повече не знам. Чу се, че нещо гърми и то един след друг гърмежи. Допускам, че са избухвали един след друг. Според мен това не е случайно, няма как. Някой ги е подпалил вероятно. И понеже са еднакви, не знам, но всеки случай много ужасно е това. Просто не мога да разбера кой може да го направи. Те са чисто нови, вероятно, били. Вече са скрап. Полицията работи по версия за имотен спор.